Здравейте, географи! Днес ще видим кои са столиците на Австралия и Океания. Повечето от тях са малки по площ и население, но пък затова са много екзотични. Ако ви хареса, дайте лайк, абонирайте се и приятно гледане! В Океания има 14 независими държави с над 40 милиона души население. Австралия – Канбера, Фиджи – Сува, Кирибати – Тарава, Маршалови острови – Маджуро, Микронезия – Паликир, Науру – Ярен, Нова Зеландия – Уелингтън, Палао – Нгерулмут, Папуа Нова Гвинея – Порт Морезби, Самоа – Апия, Соломонови острови – Хониара, Тонга – Нукуалофа, Тувалу – Фунафути, Вануато – Порт Виля. Дано да ви е харесало география. Не забравяйте да се абонирате. Чао и до следващия път!